милиарди удара в секунда. Оф, малко бърках тук, ама нищо. Така. Време е за шиване. Ох. Ток мудря. Леле, мале. Ами, да. Нещо не успях да ударя никой, вече умрях. Абе, защо ни смазаха, бе? Защо ни смазаха, пичове? Какво става тук? Ей, сега ми почвам. Ей, сега ми почвам. О, я. Мале, размазаха ме. What the fuck, виноват, мерси за чира, бро, лов за теб. Така. Айде. Не на насилието, ама друг път. Само на насилието. Нещо не ми се получава обаче. Мале. О, я. Тук пострадах. О, главата ми изпекохион. Бе, дисках. Така. Леле, тия гърмът обаче. Ох, тук го отнесох. Кво бъгна? Не мога да го оцеля. Мале. Какво става, пичове? Май, тук ще ме размажат. А, добре, аз съм най-ново, бе. То само тук. Главата ми се наби като, не знам, пирон в земята. Ох, пуснаха ми ток, край. Гърч 50 секунди. По колко пъти ще му... Мале, щупиха ми врата всичко. Тук май няма да съм първи. Така ми да ме рисва на мен. Абе, аз още не съм се спавнал, те вече мудрят. Какво става тука? What? Това е толкова бъгаво. Аз още не съм се спавнал и те мудрят. Пай, ме запариха. Не мога да удирам. Какво? Какво се случва, бе, пичове? Мале! Не мога да удирам. Добре, ударих един. Ударих втори. Уш. Оставете ми ги едно в едно. Оставете ми ги едно в едно, че така нещо не се получава. Гледай, те му бият с един удар! Май трябва да нацърква скоро. Нещо, нещата не ги бива. Да, асист! Аз го убивам обаче, асист! Асист! Още 50 асиста, може ли? Пак асист! Значи аз направих до сега 1 050 000 асиста. Нямам думи. Това директно в чутурата го фраснах. Ох, аз какво взех? Помощ! Изпуснах си брадвата. Това, бухарката. Той му дари още преди аз да съм мигнал. Седи и го гледам. Да. 8 кила. Тук получих Double Penetration, което ми харесвам. Прекрасно. Ох, стритаха ме. Еба с якото. Абе! Тия дни на убийства... Не, не ме бива. Всичко ми го взимат. Добре, тук взех. А често казано започнах много добре. Така. Давонката... Не, лудия ме взе този път. Защо скрак? Защо скрак, ако не е тайна? Нали имам бухалка, бе? Мале, откъснах му гърба. Ух, тука отзад. Така. Не! Ток! Помощ! Гърча се. Той ча... да, виждам. Не мога да го... Ножката! Искам да взема ножа. Мале, взех нож. Взех нож. О, фанори мъж, отварко! Това е тихомирката, няма кой да е друг. Така. Остават още малко. Взимам ножа. Защо монстър? Защо мен?
ме уби без да ме е докоснал! Добре, харесва ми. Ела съм тука, ела съм тука. Аз когато се спавам не мога да удрям. А когато те се спават, винаги ме удрят. Не е тихомирката, о, тихомирка, добре. Не съм мръднал и вече съм нокдаун. Найс. Аз ви казах. Вадя ножа и приключвам. Ох, ток. Помощ. Защо бе, мале? Пичове. Колко би съм 18? Добре, значи. Докрай ако не стана поне 40, няма съм аз. Не, ама. Поне иди малко късмет. 4 в едно! Секундите изтичат. Аз се ядал съм. О, what the fuck! Това беше най-бъгавото нещо ever. Просто прелетях половината карта. Асист, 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 асист. Колко хиляди асиста трябва да взема аз? Не, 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 с ножа! Защо не с ножа? Добре, с ножа. Аз ги ръгам и той удира, идва и ме удря в главата отзад и аз умирам. Това е най-якото нещо, най-яката смърт ever. Вижте бе, как GTA е толкова нереална с тия убийства, че нямам думи. Аз ударих един, то ме изпрати на друго място и така живота ми свърши. Те дори не удрят мен, те удрят другите, но когато аз се доближа и аз умирам. Гледи, гледи, аз не мога да го ударя! Сритахте този път. Опитвам се да убия умрял човек. Е, колко по-умрял да бъде? Така, добре, хванахме килстрика. И ето го! Имаш и килове, брат, не знам колко кило имам. 28. Ох, ударих се в тока сам, като пълен ретард. И сега ще изгоря. Чай са. Така, засилвам се. И за да го ударя, се бутнах в тока. Колко яко. Чай са. Ох, сине, ще ръгна. През 50 човека ще ръгна с тебе. Айде. Две убийства. Пак не зле. Може да е поз... А, аз съм в тока. Фак. Ох, жив съм. Не! Бате, не! А! Тука ви извадих очите направо. Какво? Какво? Той седеше изведнъж ме удари от нищото. Найс. Охо, започнах то, хорото. Айде в гърба. 33 на 42. Турбозаба ни кери. Да, пак ритам трупове аз. Защо не живееш, брат? Защо така? Защото ще живееш който си искам, бе. Кръц, кръц. Аааа, много бъгаво. Отказвам се от живота, сериозно. Гледайте, аз дори не мога да тръгна да удрям. Ще има ли нещо след GTA 5? Не. Ох, фак. Тука леко отскочих. Ох, те се появяват от нищото, като гъби са. Аре бе, ръгни го! 30 часа се гласи да го наръга. Днес GTA ме мрази. Най-прокълнатия ден на GTA. Най-прокълнатия! Лайка бос, о, о, е да беше лайка бос. Поне спечелихме!